Здравейте, стари съученици! Толкова се радвам да ви видя всички днес. Винаги сте ми липсвали, никога не съм ви забравял. Но поради различни причини, различни обстоятелства ни попречиха да се съберем. Тежестта на работата и многобройните предизвикателства, пред които са изправени някои от вас. Толкова се радвам да ви видя всички днес. Сърцето ми остава същото, дори света да се променя и годините да минават. Сърцата ни и приятелството ни остават тясно свързани. Приятели, няма да забравим, винаги ще помним спомените за миналото, живота, който споделихме, радост и скръб. Споделихме всичко, сърцата ни са непоколебими, ще се обичаме цял живот. Нека бъдете щастливи и радостни от сега нататък. Нека всички страдания свършат, нека желанията ви се сбъднат. Нека късмета и благословите ви бъдат с вас. Цялото богатство и скъпоценности текат из тази земя, носейки радост на моите приятели.